пусна малко Full HD да снимаме. Викам да пусна Full HD да снимам. Сега снимахме триизмерно. Да. Термиките все още са много слаби. Ето го чуваш, това е топлия въздух, който се дига нагоре. И ние с него може да се качваме нагоре. Но в момента са още много кратки цикли, ти е слабо. Ако искаш, може да завъртим една спирала. Ей, като стигнем там. Ако имаме височина, ще завъртиме.